Готово. Да е така сега бавно. Да не се получава размазване. Това е цялото гости. Потънало в бедствие и жени и хора. Пожарната. Всичко е... Снимай, дядо! Къде дядо? Дядо, че сега ще Човек се разхожда, за да може да види какво бедствие е причинило цял поройн дъжд. Природата. Давай напред. Само гледай къде. Чекай, обратно го върни. Супер. Какво стана? Палтонче изпрати бабаче. Голяма поразия. Да видим така. Баба го изпратила да ми даде. Нищо бе, мамо. Пусни джуанчетата. Да, бе. Пусни, дявче, каза да ги пускаш, пусни.